рахосне, компонентни тайри режим след. Здравейте, прекрасни хора! Както казах и в предното видео, ще посещавам места и ще ви давам полезна информация. Надявам се наистина да ви бъдат полезни тази информация. Днес ще летя към една моя много любима дестинация, към едно мое много любимо място. Може да пишете в коментари кое според вас е това място и ще се радвам да ги прочета. Давам жокер веднага. Тази страна се намира в два континента. Намира се в Европа, едната част, по-малката, и в Азия. Можете да пишете в коментари коя според вас е тази държава. Ще се радвам да ви прочета. Здравейте, прекрасни хора! В самолета ви предизвиках да напишете в коментари кое според вас ще бъде първото място, което ще ви покажа. Казах ви, че тази дестинация, тази държава ми е просто любима и че се намира в Европа и Азия. Днес ще ви я покажа. И най-вече намирам се пред една от сградите, един от символите на града, а именно на Москва, столицата на Русия. Затова нека да го кажем просто. Добре дошли в Русия! Да, започвам именно от Русия. Първо, защото това за мен е най-красивата страна, а Москва е най-красивия град на света. Затова именно започвам от тук. Има изключително много места, които искам да ви покажа и които ще ви покажа и се надявам да ви харесат. Като първа точка, отправна точка от обиколката из Москва, това ще бъде МГУ. А именно сградата зад мен. Тя е огромна. След малко ще ви я покажа откъде до къде се простира, защото тя наистина е много голяма. Ще ви покажа единствено сградата и част от общежитията. А другата част от общежитията се намират буквално зад тази сграда. Тя продължава, но просто няма как да ви я покажа, защото вече тя е частна собственост. Само и единствено студентите, учащи тук, могат да влизат и да излизат. Така че аз няма как да ви го покажа. Надявам се да ви е харесало всичко, сградата и всичко около нея, защото тук всичко е поддържано, всичко е зелено, всичко е безкрайно красиво и това е прекрасно, защото създава едно много красиво усещане и много хубава атмосфера. Следваща дестинация, която се струва да бъде посетена, а именно Царицина. Царицина е дворец с голям парк в южната част на Москва. Построен е през 1776-1796 година от императрица Екатерина II по проект на архитектите Василий Баженов и Матвей Казаков. Той се управлява от музея резерват Царицина, основан през 1984 година. Смятан е за псевдоготика и оказва силно влияние върху руската архитектура през следващите десетилетия.
прекрасно място, много известно в Русия, а и във всички страни от СНГ, а именно ВДНХ. Както виждате, това зад мен е вратата, портата, към която може да се влезе и да се разгледа прекрасната красота, а именно фонтани, паметници, палати на всяка една република, която е била в СССР. Намирам се на входа на това прекрасно място и предстои да влезна и да ви покажа какво всъщност има вътре. ВДНХ или изложението на постиженията на народното стопанство, открито през лятото на 1939 година. Това е огромна територия с десетки павилиони, фонтани, езера и зона за отдих. Надявам се Бог да ви е харесал. Ако е така, може да поставите лайк. Благодаря!